Speaking of dying. Хващай. Удряй. Дигай. Удряй. Дигай. Удряй. Удряй. Долу. А! Almost. Did we die? Ще цъкна мейн меню. Тук. Шипаняк. О, видяма. Добре. О, Може да лети. о. Окей. Теорията е тествана. Това нали имаш как да са? Опа. Не бе! It's cursed! Не! Пустай го. Само хъмпа количка. О, влезна. It's in. Yes! Oh my fucking god, yes! Bitches! Yes! Totally worth it. Oh yes, super worth it. Идва пак. I guess what's up here? Това е. Няма нищо друго. Лей. Miss me. О, о. Това ли е? Ще купуваме ли още нещо? Нямам идея. Damn. Какво влезе там? Ще си видиш така цената. Пък граната. Jesus. No! I'm dead. Нямам спринт. No! 20 minutes later. Не бе! Буценки. Ще крича, шумно. Кой е това? Бебе. Лъкам лазера. Дай заедно да го хванем. Аз мога да кликна. Ай, да. Ай, пате, трябва да внимаваме. Да не кликнеш пати. Ани бебето.
О, това мога да го вземаме. Да fuck? Ага. Какво ще стане като стане червено? Защото тика в момента. Нищо. Сигурен ли си? Или по... А. О, о май гад. Oh my god. Ела, че тук има някакви айтеми и ги забравяме да ги служим. Или... За тебе, за тебе, за тебе! Помощ! Помощ! Thank you. Невидимия. А, искам да ме закара вкъщи. А, не, той хвана Марто или там, който е. Марто май го хвана. Той се знае къде ще закара. Nisam ga vidjela. То май няма много нещата не сме взели, май. Май. Да, Може защото пак няма да място. видите. Сигурно да. Сори. Ето ти вратата, бе. О, внимавай! Бутнах колечката, бе. I'm sorry. Ще ни го върне ли? I hope so. I hope so too. Where is he? Пана? Не, къде? Фана плам. О, но. Добре. А, нещо чупи горе. А. Добре. Едно шише. Окей. Къде съм? Да, чакай. А, невидими. Ама ти мръсна. Пиеш ли го? Какво го правиш? Да, пия го. Уаа! Чак. Как така? И ги избиваме. Колко струваш, това нали е мега скъп? Не, защо? 40. Марти! Мартине! Само 13к е. Къде ти главата? И то ли го активира? Smells like karma. И това с пушката ли? Ох, изкара ми акъла, мисля, че си монстър. А, не! О, бягай. Грешната посока ли? Да. Роба. О, shit. Внимавай! Oh shit, oh shit. Oh shit, oh shit. Too much shit. Fuck off.
Ама няма там, не. Да, Не. Та същата. Точно същата пача. Нищо, чакай. Не. И две такива дета блъскат и чудесно. Кралички, просто бягай към кораба, няма нужда да ни спасяваш. Да. Защото иначе е мейн меню. Чакай. Кралички, Да. бягай към кораба, не дай да ни спасяваш. Директно към кораба. Не мога в момента никъде да отида. Да. Но Сега е трябва времето, да сега е отида. времето. Давай, тичи. Готес. Не нагоре. Чакай малко почивка, трябва да заради това. Защо спрях? Какво става? Защото ми се отвори fucking Steam Overlays! Давай, you got this, don't panic, you got this, Няма как ти. Меню? you got this, Мартин, мъртва съм, това ще му удари и отмирам. you got this. Меню, чакай, you got this, там си. Си? Но нито меню. Така, че съм нагоре готово. Не Я мога го да стрелни. стрелям. Не, на високо, не, спри. Да, може да го биеме. Може да го бием, ама... Как е с пистолета мога да го застрелям. Пази си, пам. Супер. Топчето падна отдолу обаче. Не, паднало е. Не, видях това. Паднал е долу, тук има една дупка и е паднал там. Не, тук нещо щупи. Виж, падна. Не бе, падна и Долу. тука. А, Взимайте вас. Видях една. О! Малика в късмет изкарам нещо. Няма да коментирам просто. I'm that good. Нямам да Just kill. Да. На поинта направо. Да. Това. Той диамант е за поинта, ама няма. Това ми случи и бебето. What the fuck? Did it kill it? Случайно така. Найс! Изпуснах яйцето, защото този ме бутна и яйцето експлодира, извика и експлодира и го уби. So, Fuck. не! Леко. това не го бях цъкнала с това автоматично.